Ви кажа добре дошли на новия РИК, който ще се занимава с предстоящи избори за народни представители на 19 април. Вчера към 20 часа е излязло решението на ЦИК. Сега ще ви го изчита. Решение с номер 4494 НС от 27 февруари 2026 година относно назначаване на Народната избирателна комисия в 18-ти изборен район Разъцки за избори за народни представители на 19 април 2026 година. Постъпило е писмо от областния управител на област Разъц с входящ номер или кой си номер. Към писмото са представени протокол номер 1 за проведени консултации при областния управител за състав на РИК, ведно с направените предложения от участвалите партии и коалиции и приложените към тях документи. На консултациите са участвали упълномощени представители на всички парламентарно представени партии и коалиции. От представената преписка се установява, че са спазени всички изисквания изборния кодекс за провеждане консултации. Участвалите партии и коалиции са направили предложения и са постигнали съгласие. Решението на ЦИК назначава районна избирателна комисия в 18 изборен район Разъцки в състав от 13 членове, както следва. Председател Жоро Чубанов, заместник-председател Маргарита Иванова, заместник-председател Силвия Великова, заместник-председател Албена Тодорова Йорданова, заместник-председател Айджин Джавджет Азис, секретар Юмгюл Ахмедова и членове Виктор Викторов, Садифия Ахмед, Евелина Игнатова, Надежда Салова, Емилия Радева, Ралица Стоянова, Елена Николаева Алексия. Районната избирателна комисия стъпва в правомощията си на 28 февруари 2026 година. Председател Камилия Никола, секретар Севинчева Солакова. Уважаеми колеги, искам да ви поздравя с този избор. Надявам се на едни нормални, спокойни избори. Ние като областна администрация и аз лично като областен управител ще се постарая да ви осигуря всички необходими условия, да се чувствате комфортно, да може да свършите работата както трябва и се надявам края на този процес, който сега стартираме, всички да останем удовлетворени от нашата работа. Вярвам, че всеки от вас ще положи усилията на нивото, което ви дава тази отговорност като членове на РИК, като хора, които трябва да отговорят на очакванията на цялото ни общество за едни нормални, спокойни, честни и избори, които ще доведат до едно някаква степен успокоение за хората. Така, аз като наблюдавам екипа, мисля, че той е така сработен в голяма степен. Има хора вече с доста опит. Вярвам, че ще се справите. Да ви благодаря за поетата отговорност и на добър час ви пожелавам. Да, сега господин Чубанов, заповядайте да ви връча официално печата и... Окей, заповядай. Благодаря. Не сте го монтирали? Вие се обърнете. Да. Благодаря. Искаш ли да кажеш две-три думи? На мен е лесно да кажа няколко хубави думи. Не знам дали обществеността е запозната, но районната избирателна комисия в Разград винаги отговорно и малко нескромно казано много добре е изпълнявала задълженията си, свързани с провеждането на изборите. Казвам нескромно, защото това не е мое мнение, това е мнение на Централната избирателна комисия. Колегите знаят, че нас понякога са ни давали за пример в отделни етапи на изборния процес, така че това е, казвам, констатация на най-висшия орган, който следи за това как се провеждат изборите. На второ място, вие казахте нещо, което аз потвърждавам. По традиция
Ние работим много добре с областната администрация. Наистина оказваме ми всяко съдействие. Надявам се това да продължи. И да пожелая успех на всички. Благодаря.